Так време беше тогаш, знаеш как ти е. Некои нурат девичина, некои школото гледат да го завършат. Яка бе четвърта година, бе да кажем вака много совесен и све това. И очобе много пощен, ме стария за благайник ме турива. И вака се сечавам, вака све се отчетам, дека треба до дина се, всичкото тук, све се плакеше на време, едно друго. И последния час, ка беше тук, не пришува наставника, вика кой шо сака да биде. Я голема амбиция имаше министър да станам, разбираш ти. И ако ми викат вака шо, и викам аз някак малко скромно да душа и срамежи, бе. Много викам, аз би сакал за политика да си бавам министър, да бидам, ако може во, но. И наставникът ми вика, слушай ти, Блаже, от тебе министър не бива. Оти викам я наставниче, оти викам, шо е работа, вика. Много си почтен ти. Вие, не овакво, и е, шо излезе, управо да ти бил наставником. Денеска такви кадри нема. Само и лажат младите тук.